Здравейте! В това видео ще си говорим за желязо. Както всички останали елементи, желязото също трябва да бъде получено от храната. Тоест от начина на хранене, от количеството, което се намира в храната, зависи колко желязо ние ще получим. В храната желязото се намира в две форми. В растителната храна то е под формата на желязо 3+, т.е. фери ион, а в местната храна, в месото, то е под формата предимно на хемово желязо. Всъщност резорбцията на желязото става по различен начин, дали е свободно или не. От лявата страна ще ви покажа първо резорбцията на свободното желязо. От храната желязото постъпва като желязо 3+. Само че на повърхността на ентероцитите се намира така наречения дуоденален цитохром, който трябва да превърне желязо 3+, в желязо 2+. Това става и с помощта на аскорбиновата киселина, така че когато се приема желязо, е много добре да бъде в комбинация с витамин С, за да може да се извърши този процес, защото влизането, транспорта на желязото през апикалната повърхност на ентероцита става с помощта на дивалентен метален транспортьор. Т.е. той не може да транспортира тривалентни иони. Затова желязото предварително трябва да бъде превърнато във втора степен. То влиза вътре и още нещо тук трябва да кажа, че дивалентният метален транспортьор транспортира всички дивалентни иони. Той не е специфичен само за желязо. Така че ако се приемат препарати, е хубаво да бъдат в моноформи, за да не се получава конкуренция за този транспортьор. Желязото влиза в ентероцита и вече в клетката то се свързва с желязо складиращ протеин, който се нарича феритин. Трябва да бъде под формата на 2+. След което така може да остане като склад и след това, ако организма се нуждае от желязо, то трябва да бъде изкарано през базалната повърхност. Това става пак с още два белтъка. Единия се нарича феропротин, който извежда желязото, след което с хефестин трябва отново да бъде превърнато в желязо 3+, защото транспортьора, който го пренася през кръвта, наречен трансферин, изисква желязо 3+. Трансферина хваща две молекули желязо 3+, и вече ги транспортира до местата, където да бъде разпознат от съответни трансферинови рецептори. Т.е. трансфериновите рецептори се намират на повърхността на клетките и разпознават лиганда трансферин. Те не могат да разпознават желязото, но разпознават трансферина, който е белтъка. След което, чрез рецептор медиирана ендоцитоза, нещо, което познаваме от други процеси, желязото се вкарва в клетката, а трансфериновите рецептори рециклират, т.е. те отново се появяват на повърхността на мембраната. Вътре в, например, черния дроб, където има най-голям склад на желязо, то се складира под формата на, с помощта на, на феритин, също като желязо 2+. А ако организма се нуждае от този склад да бъде изкарано желязото, с феропротин отново излиза под формата на 2+, но в кръвта вече се намира един белтък, наречен циролоплазмин, който се занимава с това желязото да бъде превърнато от втора в трета отново, за да може да бъде хванато от трансферина и транспортирано. Още нещо, циролоплазмина се занимава и с транспорт на мед, освен че участва в метаболизма на желязото. Ако говорим за хемово желязо, тази картинка показва, че е нужен само един белтък, който го транспортира. Нарича се хем-кариер протеин, т.е. хем-транспортираш белтък, който се намира на апикалната повърхност и хема вътре се разгражда, разбира се, от хемоксигеназа, след което се получава желязо, което отново може да бъде складирано с феритин. По отношение на нуждата. Защо ние се нуждаем от желязо? Главно желязото се използва в еритропоезата. Там отива най-големия процент, където влиза в структурата на хемоглобина, първо в структурата на хема, след това в структурата на хемоглобина и където участва в транспорта на кислород и въглероден диоксид. Освен това, не само в хемоглобина влиза структурата на хема. Всъщност хема се използва и като простетична група на много ензими. Още нещо. Под формата на желязо-серни комплекси, желязото се открива и в дихателните вериги,
където е свързано с производството на енергия. Така че недостига на желязо може да повлияе на производството на енергия на нашето тяло и на недостига на кислород, тъй като няма да може да бъде транспортиран кислорода в еритроцитите. По отношение на регулацията, всъщност ние можем да контролираме само постъпването на желязото в нашето тяло, а отделянето му от организма става чрез смъртта на клетките, отключването на ентероцитите, защото знаете, че ентероцитите, тапицирайки червата, те имат много кратък живот, някъде около до 9 дена живее, след което те загиват, идват следващите отдолу. Така че с загиването на клетките, желязото също прави едно отделяне, но има и друг начин за регулация на желязото, а това е първо хормонална. Това е интересно, че този елемент си има хормон, който го регулира и той се нарича хепсидин. Този хормон се синтезира от черния дроб, хепсидин, и той може да... той блокира феропротина навсякъде, където има феропротин. Т.е. блокира феропротина от червата, блокира феропротина, който е на самия черен дроб, минус, и блокира също така феропротина от макрофагите. Макрофагите. Защо в макрофагите има толкова желязо, че да бъде блокирано? Защото старите еритроцити се фагоцитират от макрофагите и се произвежда голямо количество желязо, след като се разтвори хема, чрез хемоксигеназата. Тук също има феропротин, така че желязо може да постъпва от ентероцитите чрез храненето, от склада на черния дроб и от макрофагите, където идва от остарелите еритроцити. По отношение на друг вид регулация, ще обърна дъската, за да видим още един начин да се регулира желязото, а това е така наречената посттранскрипционна регулация. Тя се свързва с информационните РНК на белтъците, които участват в обмяната на желязото. Сега ще покажа пример за два от тях. Феритина отляво и информационната РНК за трансфериновите рецептори. Но преди това нека да разсъждаваме малко какво значи недостиг на желязо. Това е едно от отклоненията, т.е. недостига на желязо се свързва с заболяването наречено анемия, желязодефицитна анемия. Като как реагира организма на това? А ако няма достатъчно желязо, как ще се отрази това на клетката? Първо, трансфериновите рецептори са тези, които се появяват на клетката, за да могат да разпознаят трансферина и да влезе желязото. Ако обаче в клетката няма достатъчно желязо, тя как ще реагира? Тя ще увеличи рецепторите на трансферина за трансферина, за да може повече да успее да хване. Тоест, първият сигнал, че имаме ниско ниво на желязо, всъщност са повишените трансферинови рецептори. Това е първият сигнал. Второ, как ще се отрази на феритина? Феритина е един белтък, който се намира, видяхте, в клетката. Като това е складов белтък. Тоест, ако ние нямаме достатъчно желязо, няма да имаме и феритин произведен. Така че феритина ще бъде малко феритин и това ще бъде вторият сигнал за нас, че имаме ниско ниво на желязо. И третото, което се изследва в клинична лаборатория рутинно, това е хемоглобина. Разбира се, ще падне и нивото на хемоглобина. Обратното ще бъде, ако имаме натрупване на желязо. Ако имаме много желязо, значи ние ще имаме много феритин. Повишен феритин. Ако имаме много желязо, няма да имаме толкова трансферинови рецептори, така че те ще бъдат понижени. Как ще се регулира това по този начин? С посттранскрипционен контрол. Информационните РНК на тези белтъци притежават в 5 прим или 3 прим края, така наречените IRE, Iron Response Elements. Тези желязорегулаторни елементи, ако бъдат в 5 прим края и ние нямаме желязо, тогава за тях се захваща един белтък в цитозола, наречен акунитаза. Това е така наречената цитозолна акунитаза,
която ние познаваме от цикъла на Кребс в митохондриите като митохондриална аконитаза. Но в цитозола тя играе ролята на желязо IRP, това е желязорегулаторен протеин или аконитаза наречен още, който се закрепва за IRE, за тази последователност. Това води обаче до блокиране на транслацията на феритина и намаляване на неговото ниво. В същото време обаче информационната РНК на трансфериновите рецептори имат желязорегулаторни елементи в три прим края. Аконитазата се свързва по същия начин с този желязорегулаторен елемент, но с различен резултат. Резултатът е стабилизиране на информационната РНК и производство на много серумни трансферинови рецептори. Да видим какво ще се случи в долната част на картинката, когато имаме натрупване на желязо. Ще бъде обратното. Тоест, по същият начин, нашата информационна РНК на феритина си има желязорегулаторни елементи в 5 прим края. Но в този случай вече има желязо. Желязото свързва аконитазата. Тоест, аконитазата вече не може да блокира желязорегулаторните елементи, защото тя е свързана с желязо. Това води до обратното. Не се блокира, а се стабилизира информационната РНК, което води до увеличено производство на феритин. Обратно, при трансфериновите рецептори, по същият начин информационната РНК има желязорегулаторни елементи в 3 прим края, но в този случай, когато има достатъчно желязо, то ще свържи аконитазата и няма да може да свържи този елемент. Но тук резултата ще бъде различен, тъй като елементите се намират в 3 прим края. И тук ще доведе до блокиране на информационната РНК, следователно намалено производство на трансферинови рецептори. Това беше обмяната на желязото.